Пак един въпрос от на нашата фейсбук група Invescope общност. Отново приканваме и за аудиторията да се присъединят долу в описанието е в нея. Имаше един интересен въпрос, тъй като в момента златото е на рекордни нива, приблизно 2700 долара. И в тези по нестабилни времена, изкоментирахме съответно ситуацията изтока-запада, геополитическите конфликти, които са по целият свят. Генералният аудиторият искаше да знае какво е мнението ви за злато ту като цяло, като актив, като средство на финансов суверенитет. И тук да може да конкретизираме и да останем в този въпрос относно за златото. И така и така направихме доста по-специални неща в този подкаст. И имаме отново напълно безплатен наръчник. Първият подобен в България, що се отнася до а, злато, златодобивни компании, изобщо есенцията на златото. Искаме отново долу да в описанието ще го сложиме, а, където е линкът за нашата Facebook група. Хората напълно безплатно могат да го изтеглят, тъй като българинът се обича око да види нали, ръка да пипне, а и ние вярваме в златото за един изключителен актив, който дава финансова независимост, сигурност, но все пак и, и, там хората трябва да знаят нали, какъв вид злато, златодобивни компании и проче. Но пак, връщайки се на въпроса, как какво е мнението ви за този актив? Първо, златото на хартия и собственост е между една трета и две трети повече в света, отколкото имаме реално злато. И това става през спекулите. За продаване на. В, в Комекс има доста повече хартияно злато, отколкото реално. Така. Значи, да. ти купуваш някакво злато, но не, не, не казва се take a possession. Тоест, .е. не си си го прибрал в сейф в къщи и под възглавницата и в дишека или в банката да ти стои в сейфа, а имаш документ, че имаш злато. Само, че това злато не съществува. И ако всички тръгнат да си прибират златото, няма да има толкова злато на земята. И тук само да направя една регреса, и че и прекъсно за мен е много важен фарокант, да което прави реалното злато много по-ценно. Така. Това беше следващото изречение. Значи, ако инвестирате в злато, трябва да to take a позешън. Да, да, да ви се достави и да си намерите начин да си го приберете. Да си го криете, купайте си го в двора, ако искате, носете си го в багажника на колата, това си е ваш проблем. А, златото не случайно от е, известно време се изкупува от централните банки. Защото при следващия срив, економически за всичко, което в света и за което говорихме. То ще се превърне в гаранция вероятно някакъв процент от въпросната валута 40 или 30, но все пак някакво покрити. Виждаме огромно изтичане на злато към Китай. От леярните, които отливат киллчета, особено в Европа, има един единствен случай, за който се говори, че е имало някакво китайско злато, т.е. на китайски килчета, което вероятно е изнесено тайно контрабандно. Но по принцип златото, влезе ли в Китай, не излиза от там. А, там интересна. направиха сметки, които отиваш и носиш примерно 1000 юана и казваш, искам да сложа тия 1000 юана от заплатата ми в сметка, която съм си отворил в банката, златна. И вече тия 1000 юана се превръщат в определен брой грамове и ти притежаваш не 1000 юана, които могат да се обесценят, а притежаваш. Злато за хиляда юана на тая дата, но на другата дата вече притежаваш само злато. Такива сметки в България няма. И според мен трябва да се въведат. Второто нещо, което направи Китай е разреши голямо а, а, притежание на злато от частни граждани посредством тези сметки, но и в къщи и в бижута. В Индия също е огромно количеството То, злато. Да, Това което... е част от традицията да, е на индийците. да. да. А, така че са намерили начин не само да си държат златото в резервите, в банките, скрито за, за, новата система и това, което предстои да се случи. А и хората да си. Но и хората да започнат и да имат културата да работят с него. Значи не е въпроса само тук да ви казвам купец едно малко килче, нали? Тук разбрахте за какво става дума. В момента, в който Йоана днеска си го купил, си купил 10 грама, да речеме, а Иоанна с тия 100 000, не можеш да купиш 10, а можеш да купиш 8, ти си напечал 2 грама от това, че си си инвестирал заплатата не в пари в банката, а в златото. А, така че смятам, че това е едно от най-сигурните неща, както и биткойн за биткоина ви разказах, че има съмнение, че е създаден от ЦРУ, но все пак идеята е доста умна. С това, че Лари Финг, въпросния на BlackRock човека, се намеси в фирмите, които най-много произвеждат биткоин и майнинг и започна сериозно изкупуване световно през инвестициите на биткоина, вероятно ще намерят начин да го контролират, а той прави точно това. Той поплува от един сектор 6 до 7%, максимум 10% и през тия 6-7-10% контролира целият сектор. Царе на тия неща не, не веднъж го е правил. А, но това какво ви дава? А, Биткоина ви дава децентрализирано нещо, бързо за а, размяна. Подобно и е на златото. Така. Това е продължението на изречението. <laughs> да. а, само, че ако нямаме интернет и компютри, биткоина става без, никаква полза. Т.е. ако ви контролират интернета и трябва да влезете с ID карта или с пръстов отпечатък или зеница, дори и да размените биткоин, неговия минус е, че оставяш следа в блокчейна кога какво си е направил. Тоест, той е подготовката за CBDC-тата за пари с пълна прозрачност. Тоест, пари, които нямат privacy. Privacy няма превод на български, затова използвам тази дума. Точен и конкретен. А, така че биткоина вероятно е и с такава задна мисъл да подготви, да тренира хората, да свикнат с размяна на дигитални пари, които са 100% проследни. Аз съм против 100% от това нещо да се въведе, защото това е основата на дигиталното робство. Аз смятам, че 50% трябва да са банкноти или злато, или сребро. И 50% дигитални пари ти си избирай с кои да работиш. Това работа. Но privacy-то е много важно нещо. Ако аз искам само аз и вие да знаете и ви дам една банкнота, искам да не знае държавата за тази банкнота. И това е мое право. Държавата не може да си присвоява правата на, на, демокрацията и да казва, ние институциите сме демокрацията, не сте вие хората демокрация. Не може да ни се нарушава личното пространство. Аз трябва да може да, да плата на някой без никой да знае нещо. Било то за секс, било то за алкохол, било то за нещо друго. А не Кристин Лагард да излиза и да казва до 500 евро няма да ви следим, но можем да ви следим, ама няма да ви следим. Ама ако следите, ако решите, ще ни следите. И аз лошия пример го да Ако си купувам вино за 700 евро, ще ме следите. Ако си го купа за 300 евро, няма да ме следите. Пълни глупости. Държавата не може да се превръща в... Този диктатор, в който се превръща и се е самозабравила, че това е, е нейната функция, едва ли не е, се е вменила и е решила. Нека спомена и сега за нашите партньори от Freedom Finance. Това е един от най-доказаните брокери за инвестиции в света, листнат на американската фондова борса и в момента имат интересна кампания. Тя реално въжи за нови клиенти, които са се регистрирали в Freedom 24 от 1 юни на 2024, съответно сега до 31 октомври на тази година, включително и са заредили сметките си с сума от поне 5000 евро или еквивалента на тази валута в долари, например. Ам, през самият период на кампанията. Може да спечелите от 3 до 20 акции. Сега на екрана виждате условията и е важно да въведете и съответните промо-кодове, за да получите своя бонус. Линк към платформата ще намерите в описанието. Натиснете го и я разгледайте. А, нека сега продължим съответно и със самият разговор. А България генерално има около 40 тона злато. И 2. Да, трябва ли а, според вас а, да на да, да помислим в тази насока, малко да увеличим. Знаете ли къде са 26 тона от uh, 402? Mm, в Форт uh, Нокс, да не, не. се случаем. Къде? В английската банка в Ингла. Да, те са така. или там, или в английската Писахме банка, му писмо на този губернатора и го предупредихме. Привери златото, защото предстоят неща и всички държави, големи банки и централни изкупуват злато, а ти си го държиш там всички големи други държави европейски си репатрираха златото обратно, което им беше трудно от Америка и от Англия да си прибрат златото, но Германия си го прибра, Португалия, Италия мисля, че си го прибраха, но това са бавни процеси, не им го връщат, мотаят ги и не ги връщат. Тоест, ако стане криза, забравете, че ще ни го върнат. Сега може да ни го върнат, докато няма криза с много мъки, но ако стане криза, няма да ни го върнат. И това са 26 тона. Сега, откакто Дънди Прешес добива в България злато. Тяхното оригинално предложение беше да построят фабрика и да се. тук на место да се да рафинира. Се рафинира. А, местните и тези, които не можеха да контролират процеса, използваха местните и облъчиха. Нали? Това ще е мръсен процес. Тук ще умрете, ще се отдавите, водите ще се замърсят, което е пълна глупост, защото процеса може да е 100% изолиран от природната среда. А, направиха така, че да се изнася в Африка в една фабрика, в която да инвестира 500 милиона долара. Значи тук щеяха да инвестират 380 милиона във фабрика, по европейските изисквания за екология, а, а там инвестираха 500 милиона и няма такива неща, правят си каквото искат да за Но, ние изнасяме рудата. В тая руда, освен, че се предполага колко злато има вътре, т.е. примерно на 1 кубик имаше 1 грам злато, предполагаме, а че в един контейнер правете сметка, 20 грама ли са колко са, примерно, по никой не го следи това нещо и не го знае. Как ще докажеш ти в Африка, в фабриката, колко злато са извадили от трудът? Трудна работа. Но освен това той има сребро, мед. Ценните метали са другите. Mm -hmm. Така, които ние въобще не ги фащаме и не ги облагаме. Да не говорим за смешната концесия от проценти и половина. Корумпираната Венецуела, рето иска 30% за подкуп и казва концесионната такса ти е 30%. Т.е. ти работиш с 40. То, то е световен на стандарт между 15 до 30%. Така, една. нашите са на проценти и половина. Mm -hmm. Има хора, които ще влезат за затворят за това нещо, особено една министърка, която дори намали концесионния договор. Рано или късно. То тук реално, даже до това Така, е направете но... една друга сметка. Неофициални данни, които аз имам, е, че горе-долу 7 тона се добиват от дънди Прешес на година. Колко години е договора? По 7 тона, правете сметка колко трябваше да имаме сега. То тези, тези компании те са свърхпечеливши. Аз тук не. искам даже да, да, натърта не само, защото установихме тук колко важно е самото злато, но пак самото злато има различни монети, килчета, есенци. Mm. Тези златодобивни компании също те печатат огромни количества пари. Пак тук да ги подкана да, да се образуват хората. Ето този безплатен наречен, който е долу в описанието. Това е изключително важно и много се радвам, че и вие сега и, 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 и вие споделяте важността от тези неща, хората и да се образоват и да. И да научим повече за тези неща. Като ами да, вижте и друго нещо, не само това, а, нумизматичната стойност. Значи в момента 100 лева златни с Фердинанд под 3000-3200 евро не може да пипнете. Златото е къде-къде по-низко като стойност на грам. Uh -huh. Тук вече имате и друга цена. А, има търсене. Търсят се Canadian Maple, нали, заради кленов Лист, световно известна инвестиционна монета. Така, американските, особено да. тук да, само да натърта пак в този речник, който отдолу, то всички тези неща са описани, но пак има, примерно, американски орел не е най-подходяща монета, mm лист е по-подходящ, там има и премии, които са няма сега на навлизаме. Тъй като не ще интерес, ще отказвате имена на монети. Австралийския долар също е нали, нещо, което е интересно. Не, което да. е. Да, и виенската филхармония да, също. Да. Тоест, а, имайте предвид, че а, също така всички тези неща водят до едно допълнително образование на младеща. Какво са парите като цяло? Така, а, вижте, на, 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 на сина ми не говоря за тия неща въобще, обаче му създаваме в момента колекции от банкноти. Защото след 20 години, ако няма банкноти, поне да знае какво са банкнотите. Това е една култура, която се създава много от рано. Ти, ти, за да можеш да ги разбираш, тия неща, за да инвестираш в златото, не инвестираш само в хартийката или само в кюлчето, но можеш да инвестираш допълнително заради това какво е и какво е търсенето на него. Тоест, едно нещо струва толкова, колкото се търси на пазара. А че аз може да имам безценна тук някаква сплав. А, ако някаква, Вие, ако някаква, не разбирате, че тази сплав е от а, друга слънчева система и е безценна и я е е няма в нашата слънчева система, никой няма и да е една за парче някакво металче. Нали? Тоест. А, не, Имаше и момент, предлагаха ми една кола направена за Дегол, една единствена кола, направена от Рено за него. И търсиме клиент в Америка. И не може да намерим. Значи можех да я взема за 10 000 долара, така кола би трябвало да струва милион. И ми обясниха много ясно. Нашата история иска Масалкарс, иска да купи Шевинова. Това е. Не иска да купи една единствена кола от света, която е на някакъв френски президент, дет не му знаем името и дори може да не знаем къде е Франция. Да, също нещо и с правилните златни монети и повече. Да. Така, т.е. влизаш в историята, почваш да се образоваш, почваш да добиваш знания, да ги връзваш с други знания и това ти помага да се ориентираш и да напредваш живота повече и повече. М -м. А, така че това е съвсем накратко какво може да се каже за златото. В България се знае, че има повече залежи на злато. И ако ние дойдеме да управляваме, то ще се развива и ще остава тук по принципа на Русия. Какво прави Русия? Тя казва така. Първо, добиването на злато е много специална, специализирана технология и затова имаме две основни държави. Австралия и Канада, тези, които са фирмите, които добиват златото. Тоест, тия две фирми са фанали световния монопол. А, сега, едните бяха изгонени от Русия заради санкциите и си вземаха там най-голямата мина в Русия, но оставяме нея на страна и тези детайли. А, искам да ви кажа за принципа, как Русия си е решила проблема. Дава е на концесия на чужди фирми да работят, но с следния договор. Концесията си е къв си процент ми плащаш за да добиваш, но вътре има една клауза First Right of Refusal. Първо право на отказ. <laughs> Тоест, ти днеска а, а, си добил 100 кг платил си си концесионната такса за тия 100 кг на държавата руската и искаш да ги изнесеш от Русия и да си ги продаваш някъде. Тоест, ние ти казваме днес цената на златото еди колко си, купуваме на тая цена и си остава златото и си го прибираме или не, не го купуваме на тая цена, не ни трябва, изнасяй го и си го продавай навънка вече на каквото искаш цена. Тоест, държавата има последната дума на ресурсите придобити на нейната територия, да я напуснат ли или не. И по какви правила. При нас правилата са на тия продажници и мръсници, без да се извинявам, предатели компрадори, да изнасяме рудата с какво ли не в нея за смешната такса от 1,5% в продължение на години да ограбват българския народ.